Важно е да изберете правилната фирма при наличие на дървеници. Затова днес ние от Превента решихме да ви покажем как е нашият начин на работа. Отиваме в силно заразен апартамент, където дървеници са хиляди. Проблемът е от много отдавна. И ще видите как работим ние, директния нокдаун ефект от нашия препарат и разбира се перфектния резултат след проведените обработки. Да тръгваме! Започвам. Здравейте, от Превента се обаждам да сме предходом за обработката. Те се виждат. Да. Добре. Сега ще погледна и аз да видим. Ето и сега пръскаме. Вече е мъртва. Ето я. Жива. След като напръскаме. Даваме и 10 секунди. И вече е мъртва. След напръскането вече е напълно мъртва. Ето тук има още едно гнездо на дървеници, може да го видите. Приближаваме. Ето ги. Ето ги, всичките се мърдат. Виждат се и сега ще видите резултата като напръскаме. Всичките са мъртви. Дай по-близичко. Ето това е резултата от нашите препарати. Продължаваме с същинската обработка. Има едно гнездо, огромно с дървенички. И сега резултата като напръскаме. Даваме им 10-15 секунди. И вече пада. Тия вече е мъртв. Дай по-насам пак. Да видим, че
безжизнен. И вече са мъртви. Ето таки. Безжизнени. И вече е мъртва. Кой е мъртво? Независимо, че е в кухня, възможно е да има и тук. Където се седи. Се разберете, когато да бъде втората, след около седмица. Добре. Средно седмица.